Твоята роля играя сега с малко надежда и с малко тъга. Моята роля е роля такава, не за награда и не за слава. Сената е моят дом, тук умирам мълчешком, тук се раждам за борба, тя е моята съдба. Сената е моят дом, тук умирам мълчешком, тук се раждам за борба, тя е моята съдба. Този жесток е, онзи е глух, трети за мене пуснал е слух, а пък четвърти само брои моите разводи и моите пари. Сената е мой дом, тук умирам мълчешком, тук се раждам за борба, тя е моята съдба. Сената е мой дом, тук умирам мълчешком, тук се раждам за борба, тя е моята съдба. Вдигай завесата, ето ме чист, ето ме целият просто артист. Своята роля играя сега с малко надежда и с малко тъга. Сената е моят дом, тук умирам мълчешком, тук се раждам за борба, тя е моята съдба. Сената е моят дом, тук умирам мълчешком, тук се раждам за борба, тя е моята съдба. Никакви тайни нямам от вас. Хайде на театър, на театър Бургас. Лозето после ти прекопай. Ето, артиста за теб ще играй. Сената е моят дом, тук умирам мълчешком, тук се раждам за борба, тя е моята съдба. Сената е моят дом, тук умирам мълчешком, тук се раждам за борба, тя е моята съдба. Сената е моят дом, тук умирам мълчешком, тук се раждам за борба, тя е моята съдба. Ра-ра-ра-ра-бе-де-зам. Външно опърпани, вътрешно чисти, гладни, негладни, но сме артисти. Всичките вас забавляваме тука, гладни, негладни, хич не ни пука. Всичките вас забавляваме тука, гладни, негладни, хич не ни пука.
са тези пластове? Хортензия, събирай пластовете веднага! Чуля, бе, събирай! Вие какво търсите тук? Съжалявам, аз просто дойдох да търся работа. Работа няма извън сезона сме. Абе, юни месец може ли да покажа урбачишко семейство? Момчето е било от Сой. Не ви е изтърпял и ви е изгонило. И какво направите ви тогава? Нищо не направи. А детето? Уметнах! Ела, моето момиче, ела. Спокойно, спокойно. Успокойте, яхте ми, яхте. Яхте. Яхте, мразаш ли мъжа си? Не. Ясно. Виж какво, моето момиче. Има два типа жени, родени да бъдат проститутки. Но нито едните, нито другите правят секс за удоволствие. Едните от тях са мързеливи и не обичат да работят, а другите просто мразят мъжете. Тъй като ти гледам, ти не ми приличаш на улицата. Абе, коя зодия си? Зодия, хороскопия, астрология, зодиакални знаци. Ясно. Дай ми ръката си. Я ми дай другата. Ето, има золи, имаш. Не си мързелива. Абе, що не си намеря друга работа? Работих първо като сервитьорка, после като продавачка. Единствената разлика е, че вместо бъкшиш от 3 драхми те водих на кино. Моля ви, вземете ми да работя при вас като проститутка. Какво? Нали така не наричате проститутки? Ябо, влизайте. Влизайте! Вижте какво ще ви кажа. Нас не наричат момичета. Абе, печелиш, сестро. Май започвам да се предавам. Я ми кажи, чиста ли си? Имала ли си работа с полицията? Не. Ага, значи сте да задържали. Веднъж. А, гледаш ли ти? И за колко време? За един месец. И за какво? Скитничество. Така. И нищо друго в регистрите? Нищо. Ами ти можеш ли да се усмихваш? Я стани. Виж каква си хубава. Ще ми изгониш клиентелата. Я кажи сега, в публичен дом работила ли си? Не. Виж какво, не е като на улицата. При нас много държим на хигиената. Всеки месец имаме медицински прегледи. Утре ще дойде доктор Стамболис да ти направи един гинекологичен преглед. Госпожа Конесата живееха там. Бяха обзавели. Отпред имаше навесче вътре в ясийско килимче. И като влезеш вътре през пеща, вътре чудо ти казвам. Госпожа Конесата се явиваше. Голяма домакиня беше. И що напуснаха тогава? Ами скараха се. Той искаше дете. А тя не беше съгласна, понеже няма прозорци. И като се скараха вътре така е хтеше, Конесата се оплакваше, че нямало място, било толкова тясно, че няма как да замахне с ключилката и да го цапардосва. И в крайна сметка го преби. Сега е в околинския затвор. А той в Солун бърка кайма в някаква бирария. Казвам. Аха, ама го биеше. Леле, нямам търпение. Колко часа пристигат спартанските сми от Солун? Ох, в 23. Да, бе, да, 100. 11. А кажи ли се стигнати тук? Да, бе, ще правят памет на панахида за загиналите им членове. Фауна им предложила отстъпка. Пак ще се работи на половин цена. О, не! Така се работи на едро, сестро. Гладиола, хареса ли ти този цвят? Идеален. Като почне да гният труповете, такива им стават ногтите. Ама я край. Ама суперски е. Искам и аз такъв. Абе, къде е тая линия, бе? Каже ли фал на 3 часа, това значи 3 часа. Ще види тая значи. Ама какво смешно име? Фауна. А името й е било Флора. Да, бе, преди да я декорират. А какво значи Фауна, ма? Никога не съм чувала такова име. Но къде да знам?
Майче сърничка или нещо такова. Слушайте, момичета. Тая Елени няма много да се държи тук. Нещо много шава. И по очите си лети. Ходи по разходки по време на смяна при Андро, представете си. Мириза! Трябва да направим нещо. Ще направим какво трябва. Да бе, ето, 3 без 2 минути. Елени трябваше да е тук. Мина, само тук, дай ме гримайте. Първи се бе, чакъта бе. Ей, значи, това ми чакъм да е чакъм. Чакъм! Къде е Елени, бе? Тя, къде да знам? И аз ги да я повикаш. О, защо? Някой е играл хазарт с заровете. Както зна? Ами тук като гледа, 20 драхми някой е забравил. Колко пъти съм казала, че забравявам да си играе хазарт тук, освен в случаите, когато не трябва да измъкнете някой лев повече така от клиентите. Хазартът е порок. Добре да става на мано стара, ти що играеш на покер, а? Защо, моето момиче, покерът не е хазарт и си подбира изразите. Защото предаваш вулгарност, а вулгарността предава лошо име на нашия публичен дом. Разбрали? Не обичам младите дами да закъсняват! Ама аз бях тук преди малко! Ние нямаш! Мой! Стройте! Нож за риба. Браво, ето.